Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Minecraft и ще играем Build Battle. Йей, хора! Най-накрая успях аз да стигна да направя едно Build Battle, че... Оле, дир! Фак! Как да го направя? О боже, това ще бъде сега голям фейл. Добре, той има само едно кафяво. Е, тука направо си... не. Значи... Явно ще използваме и тези цветове. Така, да видиме. Горката сърничка, колко ли грозно ще я направя? Еми, никой не може да знае. Сега ще видим просто. Това си копицата. Тя е някаква такава, също с къде да знам как е точно, чакайте. Ще направя по-светла. Така. Може би моята ще бъде най-голяма и най-мутирала. Аз, знаете, обичам да правя масивни неща. С малките не мога да се задоволявам, така че... Правим една много голяма тлъста сърна. Пък да видим дали хората ще я харесат. Малко ми е чудно как ще й направя главата, защото справя с други неща, така че... О, фак, защо от външната страна? Ще направя малко ракицка, но... Какво да се направи? Така леко щупена. Така. Мнението просто, по-скоро коментара е излишен по моята сърна, която ще направя, така че... Моля без много хейт. То няма да има хейт, защото това е... Знаете, аз много съм добър на билд батълите. Вие искате да го играя, защото съм некадърен, аз не знам вас. Искате да ми измъчвате максимално. Мале, как ще направим задника, бе? Прилича на багер. Ау! Какво задник, бе? Чекай, нямаше ли опашка или нямаше? Също стоя някакво нагоре така изпърчено. Айде де! О, факт, не така. Не така. Речем и така ще оставяме. Някаква възбудена сърничка. Ужас, ужас. Ето така. Тук сега малко да я доизгърбиме. Направим по-висел гърб. Ето така. Така нашата мутирала сърничка. Сега да й направим главичката. Колко мазно го казвам просто. Наистина. Симетрична ли? What? Нещо ми се струва, че не е симетрична. Всъщност е симетрична май. Така. Муцунките знам, че напред си някакви острички, така че ще се постара да направим някаква... Муцунка. Всъщност. Ще направим с носленце. Коледна. Кушкайте. Коледна сърничка, бе, хора. Не сте ли виждали? Бле, така прилича на козел. Тук ли да има тъм към нослето? Не, също сдолу издържа по-добре да е нослето. Така. Тук да и направим едни... Да и направим някакви очарователни очички. Така. Знаме. Сега. Трябва ми... Фак, защо? Може да остава крафтинг тейбъл? Добре, не мога да го използвам. Добре, аз тук нямам идея как да използвам това. Ау, фак. Ще стане изрудско. Options. Banner builder. Ау, banner builder, добре. Аха, добре. Значи тук се прави. Не. Айде, че нямаме време. Че искаме да й направим розовки очички. И... Да речеме... О, фак. Защо? Да фак, нищо не стана. Аз не знам още как се използва това. Панер. Розово. Финиш. Добре, фак, ето къде идва... Ма, панер. Абе, да фака ми... Отврат! Така. Кварцови очи. Учи. Ти фака ми сърничката, ти факам. Направихте много изрудска. Не. Оф, така я оставям.
Това прилича на... на нищо! О, боже, хора! Каква... е... то, боже, боже, боже. Значи моята не става за нищо, ама да факт, това пък изобщо не прилича на сарна. Да, това прилича. Жалко, че е направено само... от един материал, иначе добра идея. Моите поздравления! Аз печелих сигурно! Моята супер мутирала, нахранена с ГМО, сърничка. Тук е липсват очичките, но, но това ще дам гуд, защото е готино. Единствено рубцата са малко така. Това е епик за мене. Нищо, че пак е направено така от един материал. Нищо, че прилича леко на... на какво прилича тук? На кубилка или... това е кул, но ще дам окей, защото исках тялото. Така... 2D глава и аз мога да направя. Окей, дам на това. Не мога да кажа, че ми прилича на сърничка. Това пък... супер пул, просто... няма какво да се дава на това. Абе, аз по-добре да не... бях гласувал, бе. Все тая... на това ще дам Legendary, просто това ме уби. Черни очи... забрал... ще ти дам гуд, защото си забрал носенцето. Носенцето ти е много важничко. И аз съм на 8-мо място! Ей! Това за единия рок спечели. Найс! Хора, не се отчаивайте, защото е време за втора игра! Да видим сега пък какво ще трябва да преобразяваме. Крокодил! Защо днешните теми са само животински, бе? Крокодил! Да фак, аз откъде разам как се прави крокодил? Имам идея. Така. Ще направя седнал крокодил. Крокодила гена. Тук тумбачето му. Найс. Това би трябвало да ми се получи. Казвам би трябвало. Не че ще ми се получи. Чакайте, аз защо, защо така го правя, да фак? Това са му ногтите на крокодилчето. Сега да му направим ръчичките, които отново ще бъдат някакви извратени. Така. Нали? Да. Сега отзад да му направим задника. Бързо, бързо, че нямам време. Иначе, сигурен съм, че това нещо има шанс да спечели. Ама съм 100% сигурен. Просто ако го направя така, както искам. Това е проблема, че аз сигурно няма да го направя така, както искам. Защото първо няма да ми стигне време, второ... така, знам по принцип, че крокодилите нямат големи очи, но... моя ще бъде изключение. Опа, чайте, аз откъде му изкопах му очите направо. Не, това си личи, че е сняг, това ще си личи... ле. Ще си личи, че е кварц. Това. Така прилича на муха. Това са му зъбите. Сега тук той трябва да държи. Една вилица.
Това е вилица, нали? Да, това е вилица. И тук трябва да държи едно нощче. Фак, Майнкрафта нещо заби, добре, оправи се. Нощчето обаче не знам как да го направя да бъде остро. Сетих се. Ще направя най-острото нощче на света. Което обаче ще бъде несиметрично, за жалост. Всъщност ще го направя симетрично и така просто. Това е нощче. И тук една чиния бързо да направим. Къп бъде кафява чиния. Не всъщност направо ще направя трупа. Ще направя трупа на една риба. Какви са на цвят рибите, бе? Оу, фак. Тука фак капнах. Добре. Тук много се забавих. Не, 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 не. 30 секунди, фак, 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 фак. Бързо нямаме време, бързо нямаме време! Фиш. Това, дами и господа, трябва да спечели. Просто това, ако не спечели, аз си режа главата. Така. Това е крокодил. Който... Не се знае кое му е задницата, кое му е предницата. Иначе да. Добър крокодил, дарал гуд. Това тук... защо всички са направили толкова готини крокодили? Само моли прилича на багер. Това е епик за мене. Така. Розово... Няма да гласувам. Няма да гласувам. С розово крокодил и с такива тънки краченца. Той... Да, той не си има такива. Не тънки, от малки. О, това изглежда... Това по-скоро не е крокодила. Ще му дам гуд на това, защото ми прилича на... Не знам, аз... Отпреде като трактор в зъбите. Това тук си е чиста подигравка с крокодилите. Това тук е някакво мутирало създание. Така, това е моят. Тук пише фиш. Тайте легендари, пичове, ОВФГ. Тихо, това е крокодил. Искам да спечеля. Про. Той ми каза про. Бет. Това е бет. Да, това е бет. Няма да гласувам. Защото има гърбица. Това ако не е гугълното, това ако не е гугълното, аз си режа главата. Значи той пич има бахти и просто... Не знам. Това за мен беше гугълното. Това тук е... Всъщност ще му дам епик. Това е много готино. С тия тук отзад. Сравнение с тия на мен не ми се вярва аз да спечеля. Аз не мислих, че ще спечеля, но... Леко като ги видях какви крокодили са направили, мисля, че... Шансът ми драстично намаля. Това е костенурка, това не е крокодил. Това си чиста костенурка. Търтъл, да, ето казаха му го. четвърто място, хора. За малко да вляза в топ 3, но за жалост тази просто глава на крокодила спечели. Което според мен е гълното, не знам. Но след тази, хора, надявам се клипа да ви е бил забавен и да ви е харесал. Ако така искате още билд батъли да качвам наскоро, харесайте този клип, посетите ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си в следващия клип. Чао!